Сега обаче към друга изключително важна тема. Ключов вот в Европейският парламент. Днес евродепутатите ще решат дали да подкрепят Урсула фон дер Лайен за още 5 години начело на Европейската комисия. Първият мандат на германката беше белязан от предизвикателствата като ковид-кризата и войната в Украина. Поддръжниците изчитат, че повторният избор на фон дер Лайен би означавал стабилност за Европа с оглед на предстоящите президентски избори в Съединените щати тази есен и икономическата експанзия на Китай. Резултатите от вота ще станат ясни този следобед. Ако евродепутатите не подкрепят фон дер Лайен, Европейският съвет ще трябва да предложи нов кандидат в рамките на един месец. Иван Иванова, включваме сега от Страсбург, директно с още информация по темата. Надяваме се да разберем от нея какви са шансовете на Урсула фон дер Лайен да спечели втория си мандат. Ивана, здравей! Новите 720 евродепутати в новия Европейски парламент се очаква да гласуват кандидатурата на Урсула фон дер Лайен за председател на Европейската комисия. Припомням, че в този Европарламент депутатите са малко повече, с 15. Гласуването ще е тайно, ако получи подкрепата на поне 361 депутати от 720 местния Европарламент, минимум половината плюс един. Урсула фон дер Лайен, която е кандидат на Европейската народна партия, която е водещата дясна партия в Европарламент, парламента, ще се върне на поста председател на Европейската комисия за следващите 5 години. Лобирането на екипа на фон дер Лайен продължава и до този момент, но спорните въпроси остават, като деблокираните 10 милиарда евро помощ за Унгария, скандалът с SMS-ите с шефа на Pfizer по време на пандемията и, както вече стана известно, Европейската комисия не е предоставила на обществеността достатъчен достъп до информация за сделките за купуване на ваксини за COVID-19, включени с фармацевтични компании по време на пандемията, постанови съдът на Европейския съюз. Така комисията на Урсула фон дер Лайен загуби делото за прозрачност на договорите за ваксини в навечерието на решаващото гласуване в Европейския парламент за потвърждаване на нейната номинация. Делото бе заведено от група евродепутати, след като Европейската комисия отказа да им предостави пълен достъп до договорите за ваксини за COVID-19. Както и как ще продължи работата на комисията по зелената сделка. За да запази поста си, председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен обяви, че ще настоява за изключение за автомобилите, работещи с така наречените синтетични горива, съгласно плановете на Европейския съюз за ефективно прекратяване на продажбите на автомобили с двигатели с вътрешно горене до 2035 година. Планът, замислен като част от кандидатурата на фон дер Лайен за втори мандат начело на Европейската комисия, прилича на този, предложен от нейната дясноцентристка Европейска народна партия по-рано този месец. Законът за постепенно премахване на въглеродните емисии ще бъде преразгледан през 2026 година и макар преговарящите по-рано се споразумяха за освобождаване на превозните средства, работещи с горива, произведени от възобновяема електроенергия, тези усилия остават застой. Ако евродепутатите отхвърлят кандидатурата и след месец европейските лидери трябва да предложат нов кандидат. През юни Европейския съвет одобри кандидатите за висшите постове в Европейския съюз. Лидерите на страните членки номинираха Урсула фон дер Лайен за втори пореден мандат като председател на Европейската комисия. Доскорошният португалски премиер Антонио Кошта е избран да оглави Европейския съвет, а естонската премиерка Кая Калас е изборът за върховен представител на Европейския съвет за външната политика. Интригата ще се запази до последно и дали Европейската комисия ще има нов стар председател, ще разберем в следващите часове. Благодарим ти много, Ивана Иванова, продуцент на Твоя ден директно от Страсбург. Знаете, очакваме днес да разберем дали Урсула фон дер Лайен ще получи втори мандат начело на Европейската комисия, а ние се връщаме към пожарите в България. Овладян е и този край, ямболското село Воден. В късния следобед вчера жителите му бяха евакуирани, включително и обитателите на дома за възрастни хора. Няма пострадали, но част от къщите са изгорели. Марията Николаева е в пострадалото село с още информация. Здравей! Здравейте! Да, вече пожарът е под контрол. Има отделни огнища край село Воден, но вече се наблюдават от пожарната. Изключително много техника и екипи са съсредоточени там. Знаете, че вчера пристигна помощ и от Турция. 20 противопожарни екипа пристигнаха в селото. Иначе нощта беше тежка и безсънна. Хората се върнаха. Някои от тях установиха, че нямат дом. Даниела и Калинка са едни от хората, които вчера са останали без дом. Къщата им е напълно изпепелена.
Нацяло ми изгоря на къщата. Изкараха ме полицаите, слезнах на центъра. Там имаше и други хора от нашата махла. Изкараха една женичка. Тя едва седи. И нези закараха на от центъра. Вече аз казах на тип горски да отиват да гасат къщата. Никой стоят. Въобще никой не мръдна. Оттам казаха, трябва да напуснете центъра. И закараха на края на селото. Казахте, че имало доброволци, които имаше си искали... страшно много доброволци от цяла България. Имаше над 100 момчета. Защо не пуснаха доброволците да ходят да гасата на задържаха долу? Все едно сме затворници. Не пуснаха никой. Моя мъж с кършо мина през стайните улици да може да отиде да си види къщата. Казахте, че сте молили пожарната да загаси пожара. Да, снощи молих пожарната. Да, снощи молим пожарната да дойде, защото все ще да ми спасат кухничката пани. Всичко, казват, не може, след като гори. Никой не ни обърна внимание, дойдеха да гасат. Дойдеха да гасат с малко вода. Водата оставихме свърши. Къщата да гори, гледаме къщата как гори и ние нищо не можем да направим. Нито вода имаме в селото, нито ток. С какво да гасим ние? С подръчни материали можем ли с мъркуче да гасим? Това е целият ви живот. Сега целият къде живот? Ще живеете? Не знаем. Ще я взема майка ми, не можем да я оставим в този състояние. Не искаме да не се възстанови къщата. Искаме да се възстанови, да ми пуснат пари. Аз съм с минимална пенсия. Какво ще направя? Кой ще ми я построи тази къща? Израснала съм в тази къща. Тук съм родена в тази къща. 58 година съм родена, 66 години съм сега. Какво да правя? Закъл ми не стига. Защо не умра, Боже? Защо не умра? Това го казвам, бе. Много лошо вчера ми стана. Припаднах долу. Ни вода, ни хляб да ни дадат. Чак вечерта вече. Тогава ни дадаха по три пинейки хляб. Това е срамота, бе. Срамота е, като кучета сме изхвърлени. Как разбрахте вие за пожара? Разбрахме, че системата не се е задействала за рано оповестяване. Ми, аз съм вкъщи. Да се аз съм пожар. Само по пътя шара и гледам. Гледам как пожара идва. И казвам, Митко! Колко? Гори ви към пожара. Колко души останаха като вас без дом? Има ли вече някой да ви кажа? Не, още не се знае. Днеска ще минат от общината с пожарна да ни опишат щетите и да видят колко къщи има изгоряни. Снощи не се знаеше още нищо. И сега в момента още тлей нашата къща гори и пожарните стоят и пазят центъра. Вчера, когато е отшла пожарната, пуснали са една пожарна вода и са казали ми водата свърши. Обадиха се, че Крайново гори, тръгваме за Крайново. Значи Крайново гори, нашата къща да оставим да изгори на цяло. И както я оставиха. Както я оставиха, видяхте. Всички къщи умишлено изгоряха. Мелница с камъни. Къде има мелница? Това, като разказвате, е шокиращо, че всъщност са отказали да... Да си свършат работа да ви помогнат да загасят дома да ви спасят дома. Ако бяха помогнали, нямаше да е в това състояние. Снощи, като дойдехме, гореше долния етаж. Всичко беше огън. Кухнята беше здрава и банята беше здрава. Сега няма и кухня. Остъклението, всичко си стоеше, аспиратора, всичко, цялата кухня си стоеше с нощи. Помоли ги. Той ми каза, госпожо, на изгорява къща, не идваме да гасим. Това беше отговор. Добре, не изгоряла, ни гасат. Когато видяха, че вече пламъците идват, пах защо не дойде пожарна до нас? Ами аз слезнах вече дълкът на свалика до магазина и ми каза едно момче, че къщата ми вече гори. Салмите казва, Калино, горят. Отивай, вика, казвай да отидат да ми спасат къщата. Отивам, аз търся едни момчета. Викам, бе, момчета, а къщата ми гори, живея на края на селото, пътя за Крайно. Отидете, спасете ми къщата, бе, пратете пожарна, бе. Кога са пратили? Нас не напускат да излежим. Там сме заградени, никой защо не трябва да защо не пуснаха доброволците? Защо не са ги пускали доброволници? Защо не знаем? Не напускат. Оная вечер, предната вечер, всички доброволци са си гасили тук пожара около гробищата, който горя. Тук в казармата, бившата, която горя. А тези доброволци, защо не ги пуснаха? От цяла България имаше хора вчера тук. Всички запрещени долу на магазина, като някои затворници надържаха и не напуснаха. Жандармерии, полиции не ни разрешават. Моя мъж с кършо мина. И казаха, че го задържат. Нека да го задържат. Отиваме си в къщата си. Къде отиваме? И снощи един общински от Възраждане моли, докара цял камион. Момчета да гасат. Не ги пуснаха. И каза, там голям разговор имаха. Не ги пуснаха момчетата да отидат да гасат. Защо? Оставиха на къщите ни да горят. Това е беше целта. Те ни не помогнаха. Те не оставиха. А че ако имаше пожарна да дойде, когато вижда, че вече огъна идва,
Моята къща там, последната. Той щеше да ми е спърт. Той пожар е бил от предната вечер. От предната, също се оказва, вечер. Оказва се, че не е имало дежурни екипи, които да наблюдават през нея. Не е имало. Така че сега колко е вярно, не мога да ви кажа. Ние продължаваме да търсиме отговори, защото всъщност почти всички хора, с които разговаряхме от село Воден, казват, че институциите са закъснели, че не е имало контрол. Пожара тръгва предната вечер, не е имало дежурни екипи, които да останат и да следят през нощта, както по принцип се прави. Така изведнъж вятъра си обръща посоката и влиза в селото. Всички хора говорят за забавена реакция на институциите. А също така и, че системата за ранно оповестяване не е сработила. Хората са разбрали малко по-късно от камбаната в селото. Оставаме тук, очаквайте следващите ни включвания, информацията и по нова. Отговори на този въпрос. Можеше ли да се избегне това десетки хора да останат без къщите си? Много ти благодарим, Мариета Николаева. Чухте... Пожарът над село Воден е овладян. Въпреки това, трагедията за хората остава. Десетки остават без своите къщи. По-притеснителното обаче, че изглежда според това с хората, с които говорят нашите екипи на място, институциите не са си свършили работата по правилен начин. Очакваме отговор от държавата. Надяваме се да има решение поне за хората, които изгубиха своите домове. Сега е време за политика. Продължаваме промяната. Демократична България обявиха преди минути, както видяхте в ефира на Нова Нюс, че няма да реализират втория мандат и ще върнат празната папка на президента. До решението им се стига след вчерашните разговори с останалите сили в парламента. Коалицията очаква държавният глава да ги покани, за да им връчи мандата. Реакция от Народното събрание по-късно в предаването. Сега реклама.